И какво става, хора? Днеска е коледния апдейт, но за жал ще съм сам, защото Тупат го няма и ще разглеждаме коледния апдейт и ще разглеждаме мапа, нали? И така, нека да започнем. Днешния апдейт дойдоха много яки работи. Мапа е променен малко. Има... Ето го бе, дойде. Има пакове много ефтини за... Здравейте! За 10 лева има един пак за пари и това, което аз си го купих, полярната мечка, защото е мега яка. Да, много яка. Сега трябва да разгледаме маповете колко са споменали. Дай първо към Сюърс. Секунда да взема. Той има долу пене, ти го вземеш. Да бе, да. Не, аз ще да взема. Опа! Уху! И хора, апдейтът е брутален, не знам, много ми харесва. Много е хубав. Всичко е коледно такова. Има и безплатен пак, хора! С елф. Много е готин, може всеки да го вземе. Стига да искате. Пака се взима, отивате на промокодовете и... Да, тук са го променили. Аз съм долу. И пака трябва, като да го вземете, трябва да напишете Happy Holidays в промокодовете. За да го вземете. Тук за малко щехме да умрем. Не бе, не така, няма така да говорим. И тук е червената светлина. Майка му шева. Лиговето са полудяла. Давай, не дай се движи. Давай, слизи. Идвай, бягай. Значи тук има пилета. Този път Мимик тръбата е тука. И тя е различна, хора. Това е доста по-лесно станало. Да, много по-лесно станало. Ето го нашия любим приятел Мимик. Има бомба. Мимик, бягай, че... Той ще го гръмне, Мимик. Не! Мимик! Има още един флашбенг. Отваряй. Анбоксинг ще правим, хора. Флашбенг налита. Айде да тръгваме. Има граната тука. Ще си идем на телепортера. Ето тук. Завивате. И слизате долу просто. Това е Сюърс вече. Не е толкова трудно като преди. И хора, пак казвам, ако искате да ви вземам граплър или някакво хубаво оръжие, просто казвате и ние ще ви вземам, защото имам много пари. Може шотгъни да ви дадем. Всичко, каквото пожелате. Просто пишете в коментарите и кажете следващото видео за какво да е, защото се чудим или да правим подарък, или да ходим в... да правим ключ в проклятата къща. Какво ще кажеш? Добре. Ей, там има раница, вземи си ако искаш. Не ми трябва раница, аз няма да събирам пари. Разглеждаме на апдейта, показваме на хората просто. Така, сега както виждате... Тук е променено доста. Здрасти. Променено нещо. Подарък. Тук има Giant тука. Само внимай, че е тук се разказва. Е тука. Като минете и трябва да има един Giant. Леко да не ме засече. Майка му Да. Тук е Mimic Cave. И тук е кокошката. Кокошката е на друго място, както виждате. Пак може да се стънне по същия начин. Има тръба. Накарай я да ни купим.
Лейфъл с мистер Армстронг. Армстронга, не знам как е. Оле, той е тука, той е тука, той е тука! Върнал се е пича, бе! Прибрал си се вкъщи, братле! Поста пич. Айде да бягам. Айде да бягаме. Дай по тавана, че той ако дойде, няма да ме е приятно. Ето, той тук кемпи, той пич. Ей, тук е Dark Forest, ето. Да. Тук е тъмната пещера, както виждате, хора. Разбрах, че има англер, така че няма да рискувам. Къде? Тук е червеното, зеленото, зад него няма нищо. Давай. Ето тук, като минете, има Giant, внимавайте. И Angler, така че ще идем по таван. Ето го, ето долу. Оле. Добре, тук напред, само като дадете, има Mimic Cave. Има Giant. Но има бабаличка. Има лелаличка тука. Верно ли е? Да. Но тук няма нищо. Тя се е бъгнала явно. Сега поправим. И ето е тук. Има Haunted House. Да. Да, се тръгваме. Нали, Англер си е тук, всичко си е тук. И... къде си? Къде си? На лоби. Добре, идвам. Подаръка е тук, не препоръчвам да го отваряте точно тук, защото тук няма място, всичко ще се спалне така на камарка. И не е като цяло хубаво място за подарък. Като цяло нищо друго не е променено. И май това беше за видеото. В кейва. Разбрах, че мистер Армстронг му е променена пещерата вътре. Искаш ли Да, не, тя е променена, айде идем. Ако загубим граплера, загубим. Дай да го убием. Вземи оръжие. Два крowбара. Както искаш. Каквото искаш, взем, бе. Взимам за теб и за... I got a little older, but I got a little colder. О, ето го мистер Армстронг! Не ми харесваш, братле! Да, пещерата е променена доста. Това е добре. Мале, то къде се качи? Виж го, бе! Виж го къде се качи! Мале. И ще ми харесваш там. Е така, като застанете, може да видите нормалния мап. Бий го, давай, той гони мен. Ох, липсва ми да няма сняг. Това е голямо. Халк. Добре, ето това е за теб. Синя, такива бомби или кирка. Кирка, вземи кирката. Оди. Да, вземи кирката. Вземи кирката, че тайфун идва. Кирката е по-силна от крowbar. Айде тръгваме. Тук има... матрани фенер. Светник. Тук има голям болт. Тук има нагоре. Явно. Не ме пи. Да, има нагоре. Обаче тук няма нищо. Няма нищо!
Кокошка? О. Имам. Аз имам идея. Има мистер Бомб! Пикни мистер Бомб и бягай! А, така, дръжте там, аз ще бия. Дръжте напред. Държа. О, Лилав! Мистер Бомб идва. Мистер. Бягай нагоре! Оле! Още ли има? Има, да, мистер. Не. Добре. Добре. Гръмна. Отварям. Оле, много ми лагна. Ще взема това. Тук има Мимик. Добре, тук. Ела ми свети, че ме подгони бързо. Ау! Ето, ела. На една плунка съм. Ще дупликирам грапър пост. И това беше от днескашното видео. Ако ви харесало, може да се абонирате за канала, да харесате видео, да коментирате, ако имате въпроси. Следващото видео, може би, ще ходим да рънваме ключ или ще ви покажем как да правим подарък. Както решите вие. Като цяло. Ние ще помислим. Като цяло. Това е от мен. Също така искам да ви пожелая весела Коледа и весели празници. Да си изкарате добре с близките ви. И да, това е от мен. А от мен, чао!